Ей, това ни чака и нас след малко. Ние сме следващите. Чаквайте се един по един. Първо да се качи първи, после други. Да, изчакваме се задължително. Можеш да минеш и леко в ляво, можеш и направо. Ей, там отгоре е Да, координатора. то си проличаха следите. Е, другия вече горе. Браво. И аз тръгвам. Нали? Е, не може ли на по-бавно скорост? Иха! Ето ни! Хайде, хубаво снимаме другите.